Казанлък. Едно име древно, достолепно и звучно. Едно име смисъл на нашия живот, скъпи съграждани. Нашия град и ние, неговите жители, въпреки трудностите на днешния ден, уверено гледаме в по-доброто бъдеще. Долината на розите, нашият роден край, е една красива приказка без край. Казанлък, една българска роза в сърцето на България. Съвет. Уважаеми дами и господа общински съветници, кметове на населени места, уважаеми приятели от побратимение ни Граз, скъпи съграждани, казанлъчени, гости, мили деца, всяка година, началото на месец юни, тук нашата долина се отваря, за да посрещне радостта, вдъхновението, гордостта на казанлъчени, за да приеме удивлението на нашите гости от това, че ние имаме радостта да живеем в една благословена долина, долината на розите. Казанлък е удивлявал много поети, художници, изследователи, всички, които идвали тук, гледали и се възхищавали с думите много често на нашия велик поет Иван Вазов. Тя, долината, омайва с красотата си, с разноцветната си пъстрота и величественост. И до днес славата на Казанлък не увяхва, защото всяка година, юни месец, тук разцъфва розата.
разцъфва младостта, красотата и радостта на Казанлъчани. Гордостта, че живеят в Розовата долина, която създава, твори, култура, изкуство и показва на света, че е голяма гордост да се наречеш Казанлъчанин. Както с голяма гордост изричаме имената на всички велики казанлъчани, родени тук, като Иван Енчо Видео, като Димитър Чурбаджийски Чудомир, като академик Дечко Узунов, като академик Петко Стайнов, като Виден Дъскалов и десетки, стотици други дейци на изкуството и културата, защото Казанлък и долината е люлка на традиции, на история, на култура. В днешния празничен ден няма как да не застанем с гордост и да признаем, че обичаме, тачим своето минало, своята природа, всичко, което е създадено, пренасяме с традиции и уважение напред. Няма как да не осъзнаем, че това е огромна отговорност, защото пред нас стоят децата ни. Те очакват да понесат тази традиция с обич и уважение в годините. Днес е денят на детето. Днес е денят на младостта и на радостта. Мили деца, ние осъзнаваме колко е важно да сме горди и да имаме самочувствието, че сме казанлъчани. Ние осъзнаваме, че трябва да направим това място по-добро за живеене. Трябва да оставим наследство, от което вие наистина да почувствате, че сте добри казанлъчани и да останете тук в Розовата долина. Затова, нека в днешния ден се поздравим с гордост и самочувствие като казанлъчани. Защото, предавайки традицията, историята и изкуството на нашия град и на нашата долина, ние предаваме жеста, ние предаваме жезела на децата, които ще го понесат далеч в историята. Защото преди нас и след нас ще има Казанлък, ще има долината, ще има празници в долината на розите. Честит празник, казанлъчани! Честит празник, мили деца! Радвайте се и се гордейте да се наречете казанлъчани! Следва ритуал по издигане на знамената. Let's go, Lord, and I'm leaving.
За да има един истински празник. Какво е нужно? А особено, щом е празник на детето. Деца! Имаме ли деца? Къде са децата? Ето там има едно много мъничко русо момиченце, което е най-малкото дете на целия център. Да, ти. Какво друго е нужно, за да има празник? Трябва ли да има приятели? Доведахте ли вашите приятели? Е, щом има деца, има приятели, значи празникът може да започне. Но, момент, какво е нужно още, за да е истински празникът? Какво? Казвай! Ела тук при мен. А при мен? Подаръци! Още какво е нужно да има? Какво не? Какво? Какво трябва да има? Казвай! Сладоле трябва да има. Друго какво трябва да има? Я да видим. Торта! Друго трябва ли да има игри? Трябва да има игри. Трябва ли да има песнички? Thank you.